Здравейте хора, днес ще пробвам тези крилца. Много ми е интересно да ги пробвам и някакви крилца. Видиш много хубаво. И нека да ги пробвам. Ето ги, начило са. Точно като крилца изглеждат. И мириш малко странно. Не знам. Между другото, не са никак зле. Някакви странни са малко. Имат вкус на пиле. Не знам как е възможно това. Аз им давам... Давам им 8 от 10. Ако вие сте ги пробвали, пишете им колко им давате. Аз им дам 8 от 10. Това беше от мен. Ако искате още да пробвам такива неща, харесайте видеото и ме последвайте. Чао!